Хиляди вярващи се очаква да посетят Бачковския манастир за големия християнски празник Света Богородица. Празникът е във вторник, но още тази вечер в храма на манастира ще бъде отслужена вечерня. По-късно следва всенощно бдение и летиношествие с иконата на Света Богородица. Взети са мерки празникът да протече нормално. На територията на манастира има пожарна линейка и полицейска охрана.